Здравейте на всички! Моето име е Илияна Пинкней. И сега в кратко видео ще ви обясня точно с какво се занимавам. Аз преподавам индивидуални онлайн уроци по английски език. Какво значи индивидуални уроци? Вие не получавате никакво видео. Вие имате онлайн урок с мен на видеокол. Било през Skype, Viber, Messenger, WhatsApp или която и да е от другите социални медии. За целта, при преподаването на моите онлайн уроци, аз съм написала и издала различни книги за българи. Като първата книга, това е Teach Yourself English for Undergraduates. Името на моята компания е eLearning 741 и можете да го видите на всички мои книги. Какво има в този учебник? В учебника е описана в 33 урока английската граматика, като всички примери са дадени с транскрипция на български език. Уроците са с текст, с обяснение. Текстът е написан в даденото време с превод на този текст на английски език. Думите са изписани с транскрипция на български език и имаме упражнения. Като в учебника се сравнява английската и българската граматика. Тоест, ако в английският език е минало просто време, то се превежда на български език по 5 начина. И защо е така? И как се случва всичко това? Втората моя книга за българи е English Bulgarian and Bulgarian English Easy Dictionary. В този лесен речник всички думи са написани първо на английски език, след това с транскрипция на български език и какво значат на български език. Транскрипцията е изписана с български букви за улеснение на студентите. Третата моя книга за българи е English Bulgarian and Bulgarian English Phrasebook. Тук имаме друг вид уроци. Всичко, което е изразено в диалога. Всеки един пример е написан в различна ситуация в живота. Например, ако отидете при доктора, какво трябва да попитате, как да си запазите час, как да обясните какви са ви вашите проблеми и възможни отговори. Всичко е изписано в изречения. Всяко едно изречение е написано на английски език. След това отново е написано с транскрипция на български език и накрая какво значи това на съответният език. Значи това, което аз предлагам, са индивидуални уроци и курсове за българи на английски език и книгите, които съм издала и са лично мои, това са 3 за българи. Всяко едно нещо, което ви е предложено от който и да било друг човек, от мое име, да знаете, че не е истина. Всичко, което се предлага, е описано в моя уебсайт www.elearning741.co.uk. Ако искате да влезнете в контакт с мен, всичко се случва последният начин. Вие ми пишете съобщение или имейл или ми се обаждате на 077 08 0191 56. След това аз ви слагам на списъка
за изчакване. Тоест, при мен се започва определено с изчакване. Изчакването е от 2 седмици, по някой път до месец и нещо, поради това, кои часове са ми се освободили. Тоест, аз не мога да махна някой студент, за да сложа някой друг студент. Ако искате специфично време, това е по-трудно, защото хората, които учат с мен, те учат доста дълго. Изучаването на езика продължава не за 2 дена или 3 дена, а обикновено за 1 година. Самото изучаване на езика при мен става дълбоко, като се съпоставя културата, английската култура с българската култура, английската граматика с българската граматика, начина на мислене на англичаните с начин на мислене на българите и четенето между редовете. Английският език е четене между редовете. Казва му се interpretation. И една дума в комбинация с друга дума, в различни изречения, ще се изтълкува или ще се интерпретира по различен начин. Превеждането само дума по дума не може да се осъществи в английският език. Това е. Ако имате още други въпроси, моля ви, пишете ми. Направих това видео поради простата причина, че непрекъснато ми се задават различни въпроси и реших в едно кратко видео да обясня какво е и как се случват нещата при мен. Това е. Весели празници, бъдете здрави!